Здравейте на пъстра трапеза на гости на район Витоша, квартал Княжево. Наши домакини са ресторант Загорка 375. При мен отново е един наш много стар познайник, именно вече кметът господин Стойко Дуков. Какво ще ни приготвиш днес? Аз мисля, така си вървим подред. След първата година с силния ход с Таратор Борисов и салата Фандъкова, миналата година се прочухме с Каварма Барозо. Много се радвам, че толкова усмихнати и весели хора са на гости на Пъстра трапеза днес в Княжево, а и че Пъстра трапеза гостува на Княжево днес. Радвам се, че и времето е с нас. Виждате какво хубаво слънце и колко приятно време наистина за такъв хубав, усмихнат и весел фестивал. Да благодаря специално на шеф Иванов, с който вече четвърта година участваме, да той организира, пък аз участвам в тези хубави, наистина прекрасни мероприятия. Читалище, братя Миладинови, всички ние сме много радостни, че сме домакини на този единствен по рода си и уникален фестивал. Като идеята е да съберем и да покажем и на повече хора какво всъщност имаме като богатство, наречено българска кулинария.